Здравейте, скъпи приятели, с нова група въпроси на нашата електронна поща. Част от тях касаят представянето на отбора на Уилямс в началото на 2018 година. Мердин Младенов се интересува от това, защо отбора на Уилямс се представя така слабо, на какво се дължи този регрес. Радостин Георгиев също търси отговор на въпроса защо Уилямс са така бавни, при положение, че той, наблюдавайки данните, вижда изоставане спрямо водещите тимове от секунда и 6 десети в квалификациите, над секунда и 8 десети в състезанието. Основният спонсор Мартини обяви, че напуска отбора. Изобщо, какви са коментарите в тази връзка? Тъй като в крайна сметка Уилямс разполага с наистина невероятни специалисти, като Пади Лоу, като главния аеродинамик Дирк де Бер. Знаете, че Уилямс наистина преживя една много сериозна трансформация в последните години, защото ангажирането на Пади Лоу в отбора не е свързано само с заемането на една много важна позиция от един нов, известен в целия свят човек. Пади Лоу е част от отбора на Уилямс вече и като съдружник, като човек, който реално има право да ръководи развитието на отбора и от гледна точка на неговите финанси, от гледна точка на бизнес плана, който има да се изпълнява в следващите години. И при положение, че неговите виждания за изграждането на автомобила философски са коренно различни от тези, които имаше преди това. От това, което Пат Саймънс беше направил, примерно 2014 година, един много семпъл, но много ефективен автомобил с задвижваща система на Мерцедес, която тогава имаше наистина много по-сериозна по-сериозна дистанция в представянето спрямо Ферари, спрямо Рено. Но Пади Лоу още с пристигането си започна да променя и структурата на отбора от една страна, и технически изграждането на целият автомобил. И сега те са в период на трансформация, защото отбора и като структура, и като философия на шасито се променя изключително много автомобила, а в същото време пилотите, с които разполагат, са доста млади. Да, те носят едни добри приходи на отбора, но за съжаление, дори в тази конфигурация, в която колата е в момента, тя не може да работи добре на пистата, защото те няма достатъчно опит да я настроят. Каквото и да си говорим, истината е тази. И аз няма да се изненадам, ако още в Китай или още в следващите няколко състезания видим Кубица поне в петък в един от кокпитите, защото той поне ще даде някои насоки за конкретното настройване на автомобила на конкретната писта. По принцип автомобила в момента е доста разхвърлен. Той няма тази хармония в работата, нито на аеродинамиката с задвижващата система, баланса на масите, всичко е изключително объркано, но голяма част от отборите преминават през подобна трансформация. Просто в следващите години Уилямс има много сериозна техническа база, добра финансова база. Да, Мартини ще напуснат Формула 1, но Уилямс е отбор, който аз съм почти убеден, че ще намери отново подкрепа спонсорска в съвсем близко бъдеще. Освен това, Уилямс е един от екипите, подкрепящи най-активно новата политика на Liberty Media. Не случайно в петък, когато бяха обявени така идеите на новата компания, собствено за развитие на спорта, Клер Уилямс каза, че е готова да отвори шампанското, защото това, което се вижда в бъдещето, е много добро за Уилямс, тъй като те ще останат независим отбор с един добър бюджет, за тях 150 милиона долара бюджет е окей, без в това нещо да влизат част от приходите, които биха могли да имат от другите си дейности, Уилямс Електроникс и така нататък. Така че за тях в по-далечна перспектива нещата изглеждат добре. Според мен просто трябва да намерят начин сега да фиксират проблемите, които имат, които са свързани най-вече с поведението на колата. Тя просто е нестабилна при влизане в завоите, при излизане от завоите, просто не се управлява по достатъчно добър начин. А Сироткин и Ластрол са пилоти, които
трудно ще намерят верния път сами. Отсъствието на Маса тази година всъщност може да се окаже много, много важно за екипа. Но пак казвам, в момента картината не е добра, но постепенно ще се подобрява, защото те имат това, от което се нуждаят, за да се развиват в бъдеще. Сега, самата политика да се избират млади пилоти, които носят добри приходи от спонсорите си, е много спорна, защото видяхте как в последните години с пилоти, които са съвършено доказано талантливи и бързи, Force India, без да разполага с подобен тип спонсорски пари, не че не са получили, примерно, нещо от спонсорите на Серхио Перес, но с много по-малки суми успяха да постигнат много добри резултати. При Уилямс просто проблемите идват най-вече от тази голяма трансформация в отбора, от влизането на Пади Лоу, който реално се нуждае от време, за да подреди отбора, за да изградат един нов автомобил и да постигнат резултати. Надяваме се добри, но на нивото на тези, които бяха в миналото. И ако формулата по някакъв начин се върна отново към онази ера, макар и без Франк, защото в крайна сметка Франк вече почти активно не участва в работата на отбора, поради здравословното си състояние, което се влуши доста, мисля, че отбора отново ще се върне в така една поне добра кондиция в средата на колоната. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.